Здравейте, празник, Стокли ще покажа как да се боксирате. И в миналия клип, където и сам бях го направил, леко не му записах как се казва и нататък. Почвам. Първо някой като ви предизвиква, като ви ядоса, искат нали да го излъжите. И като го лъжите, за косата и шат, и оставяте го много да вдъхне. След това хващате го, блъскате го и го удряте в гърба. Може да направите шат. След това, като стане и като прия ви удари, правите чат, просто ставите го и ви чат, и правите няколко удара. 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и 10-то е дете. И когато се опита да удари, ще правите и след това като ви удари и чат, пато лицето. Вижте, 10 удара го направите в лицето, но 9-я го направите сега ще ви покажа. Чо. 4, 5, 6, 7, 8, 9 и 10 го пратите. И добре, много ви харесва. Това е за бокс. Аз съм Сорт. Помните ли, дете направих клип и сестра ми там дразни ми взе телефона и от начало трябваше да почвам клиповете. Добре, чао от мене.